аз съм Духан. Сега ще ви покажа Wire база, как се прави. Значи ES и CS16. Ако искате Skype за връзка, ще ви го напиша, да ме питате нещо, как се видват голденаци, как се прави тая база. Изчакайте малко. Добре, остави го. И така, ще ви покажа как да правите такива бази. Просто ме гледайте и ако дано да ви хареса, ще поставя и скайпа си в описанието. Този клип просто го снимаме за малко спирам видеоклипа, да може да заради и ще даде пак. И ето ме пак, сега пак взема в CS. Да, ето. Сега ще чакаме да се направят базите. Ако искате сървъра, ето ви го сървъра. 79 124 56 94 27 015. И това е сървъра. Има 3 секунди вече, 2, 1. И пускането на зомбита. То дали ще му е да го убием? Той е Аир. Те мисля. И той е Аир. Малко спирам, като му дойде времето да правя бази, ще пусна пак клипа.